всъщност да видим точно какво, за какво е цялата тази шумотевица около JavaScript. Но от най-впечатляващите неща, които може да прави, е, че можем да накараме нашите сайтове да си взаимодействат с потребителите. Как става това? Това става посредством тъй наречените ивенти, казано чрез български език. Нали, ивенти, събитие, ма звучи тъпо са. Казваме, ивент звучи по-така. Какво са ивентите? Всъщност, вие всичките като потребители ги предизвиквате, да речем с мишката, кликвате някъде, нещо се случва, нали, променяте някакъв цвят, изкача нещо от някъде, почва да там на играта на Тодор и на Зорница, нали, някакви звуци, нали, като стреляш с пушката, излизат. Като наиграете игри, нали, натискате някакъв клавиш, примерно човечетата ви се движат. Всичко това се става благодарение на това, че някъде е регистриран някакъв ивент. Нали, всичко звучи много страшно, в смисъл от към терминология, нали, ивенти, па после Add Event Listener-и, па Handler-и, па тем подобни други неща, звучат страшно, ще видите колко лесно се прави всичко. Значи тези ивенти, сега не мога да не го кажа, трябва да знаете терминологията или поне да сте чували. Тези ивенти се случват благодарение на тъй наречения DOM Event модел. Разглеждаме на бързо презентация, па ще решаваме задачи, по-интересната част. И така, какво представлява този DOM Event модел? Значи дава възможност на потребителя да взаимодейства с уеб страницата. Винаги е насочен към някакъв елемент от DOM дървото. И този ивент се състои от ивент и ивент listener. Този listener, който подслушва и чака нещо да се случи, за да се извика някаква функция, която някаква функция ще свърши някаква работа. Да речем, най-простия случай, имаме едно бутонче. Към това бутонче е закачено едно нещо, което се нарича event listener, или този, който подслушва и чака някой да кликне бутона. В момента, в който се кликне бутона, този event listener, който представлява някаква функция, прави какво може да прави. Да речем, като кликнем бутона, може да накараме дива, който се намира в най-горния десен ъгъл, да изчезне или да се появи, или да стане от жълт червен, или каквото и да било там. Каквото сме си преценили. Значи в цялата тая игра най-важното нещо е да знаем какво искаме да направим. Вече как ще го направим, ще намерим начин. Важното е, примерно като кликнем този бутон, да знаем какво иска да се случи. Това е най-важното. Знаете ли кога? Там нататък всичко е по-лесно. И така, типовете ивенти какви са? Аз съм ви дала един линк, вие повечето от тях ги знаете. Най-вече за да знаете точно как се казва, защото, например, всички знаеме какво е hover, ова само, че той е mouse over, нали? Тоест, за да знаете терминологията. Hover беше ли като минеме с мишката върху нещо? Само, че се казва mouse over, няма да може да го намерите като hover, като събитие. Значи имаме ивенти, които правиме с мишките, ивенти, които touch ивентите са тези, нали, които правите с мобилните устройства. Форм ивентите са тези, които се случват като се взаимодейства с формата, нали, submit на формата се сещам. Keyboard ивентите, нали, натискане на клавиш, дигане на отпускане на клавиш и така нататък, и там DOM ивенти. Така, пълен списък с ивентите имате тук на този линк, има ги в Mozilla Developer Network. Ще си ги разглеждате или ще си ги търсите там. Тук са ви най-честите ивенти. Нали, за мишката клик, hover като го пише не ми работи, може би и аз нещо не съм го написала както трябва или не където трябва. Mouse over е, мисля, че това, което... Mouse over е влизаме в дадения обект, mouse out е излизаме от... Да речем, като минеме, утре ще имаме така задача, като минеме с мишката върху някаква картинка, бекграунда и да стане етикъв си цвят. Като излеземе, бекграунда да се възстанови. Или, примерно, сега ще направим, като минеме една картинка се ни приготвя, минаваме върху едно човече, то се усмихва, после махаме се от човечето, то става сериозно. Нали, ви може да направите по-такива примери, които на вас е подходящи за вашата възраст. Сега това може да не ви е
Нали, според Моника това е много тъпо, тъп пример. Моника ми е дъщерята. Нали, колко беше големи, Моника е малка. Така. Каза, че това е много тъп пример, който съм ви дала. Седам. И така, как да регистрираме ивенти? Има няколко, три са начините. Също звучат много страшно, нали? Като HTML атрибут, използване на свойство на някакъв DOM елемент и използване на DOM event handler. Сега ще ги покажа и трите. Естествено, първите два не са за предпочитане, третия е... Точно така. Третия е най-често използване. Значи ползвате само третия, но трябва да знаете и другите два, нали са? Или аз не трябваше да ви казвам, защото вие сега ще ползвате само първите два. И така, значи като HTML атрибут. Всеки един на HTML елемент, освен всичките там ID-та, клас, други атрибут, сега не може да сета, name. Има и още един атрибут. Това са за атрибутите, които показват нали, какъв ивент се случва с тях. И към този атрибут може да вържим JavaScript. Да речем, предишния пример с бутончето. Ако в бутона добавим този атрибут onClick, който е някаква функция, нали? При натискането на бутона ще се извика тази функция, която имаме дефинирана в код. Да, тук е да логне нещо. Са, ето го и моя пример. Мисля, че следва с задачата. И сега, какво трябва да направим? Имаме две картинки. Тоест имаме една картинка, която е изглежда и така. Сега тази не я виждате. Едната от двете не я виждате. Като минеме върху картинката, нали, от сериозност, това е тъпия пример, нали, от сериозност там се шегува. И да видим как става този номер, аз ще ви го покажа направо готов номер и ще го пишем заедно. Надявам се, че не ви изглежда страшен пример. Можете ли да се сетите как ще стане някакви предположения? Ето, се чаш това отгоре. Като това отгоре най-лесно. Но не на опишета, на мал солба. И какво? На мал солба ли картинката се сменя? А как се сменява картинката? Една картинка на мал солба, друга картинка. А как задаваме? Еми, с функция. Какъв е кода във функция? Какво сменяваме, ми е интересно? Моля? Сърцето на снимката, сорса на снимката. Нали имиджа като property имаше сорс? Тоест казахме, нали, че всички атрибути на имидж таговете стават пропъртите на DOM обект. Ето, трябва да постигнем и това нещо. Виждате. Като минавам смишката отгоре, той става така. Това завежда, заради него ли се получава? Или това бъде и синхрон? Ами да, сигурно. Сега, това сигурно не е най-добрият начин да се направи това нещо, но е някаква демонстрация, нали? Какво можем да правим? Ще пишем ли заедно? Т.е. аз да пиша, вие да ми казвате какво да пиша или вие ще си го напишете това сами? Да, заедно. Добре. Всъщност ние какво имаме? Имаме някаква картинка. Виждате ли така ли да увелича малко? Така. Ще имаме една картинка и отдолу текста можем да го сложим пак в някакъв елемент. Коя беше добре. Да.
Една много често използвана техника е да, нали, alt атрибута, за какво го ползвахме? За какво служи alt атрибута? Който се показва, ако симката не се зареди. Така, значи много често използвано е този текст на alt атрибута да се вмъква с JavaScript, да се показва. В смисъл, можем да си използваме alt атрибута, да го сменяваме и да го отпечатваме, т.е. айде ли това в следващите ще го покажем, където ще по-осложни малко. Примерите тук няма да се борим толкова много. Ми, защото да, защото ми го написа, си го написах така машинално, пише едно, мисля друго. Няма да е индекс HTML, трябва да е индекс JPEG. После ще ви покажа как може да си използваме алта, нали, да отпечатваме съдържанието на алта. Аз съм сигурна, че вие сами може да се сетите как ще стане това. JPEG. Така, хайде да видим. Така. Добре, сега ни остава да отпечатаме отдолу текста. Нека да е в P. Добре, сега сме готови да приложиме като HTML атрибута, да си добавиме JavaScript. Да си добавиме event, всъщност по-точно. OnClick, нали тук пишем, то няма да е OnClick, ами ще бъде вижте, то ми ги дава всичките. Се чудих откъде мога да ги извадя. Значи, то като влезете в HTML елемента си и той ви ги вади отдолу всичките ивенти, които може да използвате. Виждате ли? Да. Mouse over. И тук пишем името на функцията. И съответно сега трябва да дефинираме, нали, какво ще прави тази функция. Не, няма да ни чупа, защото ни чупа. Не, няма да ни го приеме като стринг. Чакай само да. Не, трябва да има кавички за. Ти го подаваш като стринг, като си го разчита след това, то, нали, няма как, то като атрибут, всичките атрибути са оградени в нещо. И алта, нали, е оградена, то после ще го разчете като функция. Така. Браузъра, нали, ще си го разчете, ще си потърси съответната функция. Така, сега трябва да има малко скрипт тагове, за да дефинираме тая функция. Ще прави тази функция. Добре. Ще ни промени изображението. Само че за да ни промени изображението, първо трябва да го намерим това изображение, нали така? Искате да е с ID по най-мързеливия начин? Е? Как да го наоткрием? Айде да не сме толкова мързели, с някакъв друг начин. Tag name, айде с tag name. С ID най-лесно. Дистринираме другите варианти. А на какво ще е равен на имиджа? Така, by tag name и? 0, да.
Защо нула? Защото може да си не много. Защото връща колекция от елементи. Нищо, че един, той винаги ще ги брои като колекция и трябва да му посочим, че искаме първия. Така. Значи имиджа и на имиджа какво трябва да направим първо? Така. И сорса му го сменяваме просто като сменяваме стойността на пропъртито. Ще стане индекс 1. Така ми се каза снимката просто. Сменявам го с друг сорс. А защо слагам скрипт файла тук? А скрипт таговете тук. Ами не си ги сложа и тук. Мога ли да ги сложа и така? И какво проблема? Скрипта трябваше да е по-тежко. Защо? Защо така казвам? Добра практика. Така написан скрипта, защо трябва да е отгоре? Защото ще мине първо през скрипта и ще почне да търси документ get elements by tag name. Да, обаче то няма никакви елементи още заредени с този tag name. И ще ви излезе, че няма такъв елемент. Защото елементите се зареждат след това. Нали, той върви браузъра и чете отгоре. И затова го изчакваме първо да зареди всички елементи и след това да ги търси. Защото нали, няма как да търси нещо, което го няма още. Така, хайде да видим дали сме го, до тук дали сме го направили. Значи старайте се, пишете малко код, проверявате. Пишете малко код, проверявате. Да, до тук добре. Сега, нали, трябва да направим така, че като излезе от... картинката да се възстановява. Тоест ни трябва още една. И вече усещате, що не е чак толкова добра практика, защото трябва да сложим още един атрибут. Тук това означава, че ние мишката постоянно ни зарежда функцията. Ми, ето не, то го е заредило еднократно и край. Приключило е. И не може да се възстанови. Трябва да рефрешнем браузъра, за да се върне в изходна позиция. Трябва ни още една функция, която да казва какво да се случва, като се махнем с мишката оттам. Което значи, че трябва да добавим още един атрибут. И хубаво, добре, ми ако ще правим още няколко неща, ние трябва да наблъскаме този тук елемент нещастен с сумати атрибути. Другия беше on mouse salt, мисля, че. Нали така? А, да, то пък ми ги изписах, супер. On mouse out трябва да сложим restore, примерно, му от някаква функция, която функция ще прави обратното. Нали, тя ще си връща source. Сърцето, както казва Страхил. Сега тук е хубаво да си декларираме променливото отгоре. И така. Да ми я предефинираме и в двете функции. И тук да пишем има g, че е равно на... Тоест... И това може да го изнесе отгоре. Нали, за да не го дублираме. И само image source да сменяваме вътре в функцията. Ми е равно на и така. И ако не сме объркали нещо, би трябвало да работи. После ще сменим и текста. Ето. Супер, нали? Готино.
да сменим и текст. Го сложим в H1, за да... по-така. Да не, P ми да е H. И как ще сменим текста? Как да сменим текста на H1-то? С inner HTML. Добре, първо трябва да си го... как да го кръстица? Ей така, текст. Нали, първо трябва да си намерим елемент. Нали? Знам, че тук ще посоча H1. И първия случай ще бъде само ще трябва да ескейпнем кавичките малко или какво трябва да направя друго. Да, по принцип, да, за кавичките ставаше въпрос, внимавайте, нали, вътре единично, отвънка двойни кавички, а другото ще бъде I'm serious. И така ще си сменява текста и картинката. Стига да не съм ги обърнала едното, да съм го сменила с друго. Ето. Ей, сменила съм ги естествено. Обърнала съм ги обратно. И двете изглеждате. Да, те и двете изглеждате. Не можах да намеря по такава. Да, има с хиляди варианти, нали, да си направите. Може да си го направите и с и като бекграунд, и с спрайтове да си намерите, да си ги раздвижите. Какво ли не? Спрайтове. Знаете ли това спрайтове? Напитка. Моля? Напитка. Освен, че е напитка, спрайт. Това са такива големи... Те не са листа, файлове с картинки, които са наредени едно за друго и всъщност да ви се зареже само един файл с картинки, за да си оптимизирате фронтенда, а да не ви се зарежат хиляди картинки. В смисъл, зарежда се един път само един файл с картинки и вече там по координати си вадите картинките, когато може, то не всички картинки може. И ето така, приполучи ли се при вас? Някъде някоя буквичка. Така. Някъде някоя буква сте изпуснали или може да... Той тип грешка е. Защото тук няма кой знае каква... Другите варианти са подобни. В смисъл, логиката е подобна, но начинът по който се описва събитието е малко по-различен. А да видим следващия случай какъв е. Другия вариант е към някакъв дом елемент, избираме си някакъв дом елемент и към него, нали, това казахме, което беше сега като атрибут вътре в HTML елемент, сега му го правиме като свойство. Виждате ли текст? В смисъл, селектираме съответно даден бутон по ID или там по какъвто и да е вариант, да искате, и му казваме button on click, нали, подобно е на това, което до сега правихме. И казваме button on click, да се случва еди какво си.
ще бъде равен на някаква функция, която ще прави нещо си. Можем да трансформираме това, което сега правихме, с втория вариант. Да ще ви стане по-ясно. И случая е същия. Само, че този път ще имаме един бутон. Ще си добавим един бутон, който ще ни върши работа. Тоест, като натиснем бутона, и човечето ще се промени. Няма събитието да е да минаваме с мишката през него. Как ще стане това? Ще си използвам същия файл. Махам ги тези атрибути. Така. И ще добавя един бутон. Този път ще му сложа ID. Така. Така. И сега. Това за сега ще го скрия. Първата ни работа е да намериме в документа този елемент, който ще реагира, нали, който ще задвижи събитията. Нали, примерно, юзъра ще го кликне и оттам нататък ще се случват разни работи. Значи, първо трябва да намериме бутона. Айде, този път ще бъде by ID. Открихме го бутона. Айде да го напиша. Ще го изпиша цялото. И сега казвам button on click, нали? Ивента ще е on click, който ще ми бъде равен на някаква функция. Само да видя как е в... Добре, няма... Ще зададем име на функцията, не да... може и като анонимна, но ние в случай ще си я дадем тук. И тази функция ще прави следното нещо. На нея ще се дължи промяната на настроението. О, това не е функция тук. Това е като свойство, нали, така се извиква. On click. Махнете скобите, ако сте ги преписали. Ето тези, тук бях сложила едни скоби след on click. То не е функция, ми е, нали, преди малко беше атрибут, сега се превръща в свойство. И обърнете внимание, че тук след целият този ред ви иска точка и запетая. Защото, нали, давате стойност на нещо. Малко по-странен е синтаксиса, нали, от това, който сме свикнали до сега. И сега време е да казваме какво ще се случва. Ще променяме снимката. Ние пак трябва да си селектираме. Вътре... Това е пак функция, нали? Да. Вътре в границата на тази... Да? Ако напишем само change в функцията отдолу, ами, мисля, че ще стане, ако искаш да пробваме. Трябва да стане. Би трябвало да стане. Трябва да видим. Си направим да е по... Моля? Би трябва да стане. Ако следва на логика. Да. Хайде да дефинираме долу. Ми, никой не ни спира да пробваме най-малкото. Този начин на изписване, както ще го направим сега, пък ще ни помогне, защото пък в следващия вариант горе-долу така се действа. Тези вижте, че се преминават от един в друг, нали, свързани, като последния е най... А тук дефинираме функцията, какво ще се случва. Пак трябва да откриеме имиджа, нали, който ще променяме. Ние сме си го написали, направо си го преписваме отдолу.
освен имиджа, ще ни трябва и хаш елемента. Моля? Да, пак може да направите, нали, както е редно да се направи. Да си декларирате първо променливите, които ще използвате. И след това да ги използвате и да им задавате стойност. Така. Вътре във функцията съм ги написала. След което можем да почнем. Първо ще сложим сега, обаче трябва да имаме при всички случаи едно if условие. Ние on клик-клик, а не то на все. Ще имаме едно if условие, защото ще искаме, нали, при всяко кликване да се променя. Защото ние кликвайки го веднъж, ако няма някакъв if, по който да сравняваме, трябва да има някой флаг, който да ни казва къде се намираме. Дали сме сериозни или сме тъжни. Случай, нали така? Ами, може да си сложим и някакъв флаг, а може и да се ориентираме и по текста, по как... вариантите са 100. Да, няма ограничения как ще го направим, но трябва да имаме if, това е по-важното. Защото, нали, влизаме в една функция, която ще се изпълнява, когато натиснем бутона, и оттам нататък тя трябва да разграничи, клика трябва да разграничи какво състояние сме, дали сме сериозни или сме тъжни, за да премине другото състояние. Нали разбирате? И сега, като флага по дефолт може да има някаква стойност. Наречем 0. False. И сега, if влагане единица не true, тогава избираме си какво ще се случва. Тогава image source-а. Важно е да върват пакет, нали, да ги сменяваме, да не ги разменим, както ги размених преди малко. Image source-а ще ми бъде равен на айде да е индекс 1. JPEG. Така, само да видя та тъжната, това усмихната. Добре. А? Да, снимките се виждат, да. Не, виждат се. И текста и наречете имейла на текста ще ми бъде равен на I'm kidding. Ох, няма да стане така, глупости. Че тук ми върват наобратно. Тук съм ги вързала наобратно. Така. Ето защо трябва да си кръщавате снимките, нали, с някакви истински имена, а не индекс 1, индекс 2, индекс 3. Нали. Името на снимката трябва да казва каква е снимката. Защото индекс и индекс 1 нищо не ми говорят. И ги размествам разминавам ги с текст. И в противния случай пък, нали, да се появяват обратно. Обратния вариант. И тук да стане индекса сериозната снимка. И I'm serious, нали, е сериозния вариант на текста. Така.
И съответно флага тук трябва да стане. Ако е бил true, флага ще стане false. И тук ще стане единица. Ще става единица. За да мине в другото условие, нали така? Трябва да има промяна и на флага задължително. Нали, почва с някаква дефолтна стойност, след което го променяме. И сега проверим какво сме направили. Да, така е по-добре. Не, пак ги размених. Как различаваш кое е сериозното игра? И това го имам за кидинг. Тъхам ги запомня кое е какво и после ми индекс е сериозното, точно, е усмихнатото. Просто трябва да се слагат нормални имена на снимките, а не е така. Значи индекс 1 е сериозната. Ей, вие си сложете някакви други снимки, не ползвайте моите. Но това не е толкова важно. По-важното е да работи. Я да видим. Той естествено не работи. Да, добре. Сигурно е за дисфункция. Да. Е, няма логика тук. Няма. Дальше пробвам. Я да видим дали дава някаква грешка първо. Не, не дава никаква грешка. Значи може и да не е заради функцията. Не е заради функцията, защото и моето да. А твоето без функция как работи? Не работи. Чакай малко. Я ще видим. На някой заработи ли по този начин? Значи синтаксиса работи този вариант, който Светли искаш. Някъде тук сме объркали в флаговете най-вероятно. Значи флага първо е 0. Тоест той ще влезе на I'm kidding, да не би и да няма такова. Сега ще видим дали не. Ма не, бутона ми е един. Пак някъде някоя нещо древно, което не го виждам. Не. Не, не, нищо не се е променило. Аз... Не, няма промяна на картинката. Къде ви се променя картинката? Не, то се промени, защото аз сложих флага да е единица. То се променя, защото аз... Сега ще видим, да не би някъде... Ей, тук да имаме... Моля? Не, правилно, защото аз логвам конзол лог, логвам тук някакъв текст и той ми се логва в конзолата. Значи е правилно. Ей, това, нали, отдолу. Ние пак да го отворим, стойте.
Да, моля. Ми може и това да е, защото... Защото той това го извиква и си го извиква без да се... Защото ние тук го приравняваме, знаете ли, ние като го правиме така и той си извикваме все едно функцията. Ма не, то трябва да е... Дай да си... Ето, нали, точно това искаме да избягаме, да избегнем. Не си го направим така, както са си го дали като пример. А това отгоре на имиджа, дето е mouse over и mouse out, това не трябва ли да го няма, като имаме готово? Ими, то го няма. Това го изтрихме още преди 15 минути, 20. Да, тук една скоба съм изтрила горница. На такава долна скоба ще трябва точки за да. Да. Да, това няма да попречи да работи. Иначе не е била това причина. На мен ми извежда I am kidding и после ми променя текста веднъж, обаче после го казва. Значи май очите само едно натискане на бутон е повече на очите. Може би защото си извикна функцията само веднъж. Еми да, той е при всички случаи. Ама сигурно, ако я прекачим към бутона. Еми ние сме я прекачили към бутона. Ние сме прикачили към бутона. Чакайте, че не, нещо не мога да разбързам. Видите, че 10 минути как се правила грешка. Еми нищо. Са... Колкото толкова да. Реалистично решахме. Да, това е супер някаква сложна задача, която... Ами иначе ето бутона работи един път. Работи втори път. Значи не е в някъде в дефиницията ни е грешка. Ей, тук в логиката нещо, естествено, но съвсем нормално. Айде почваме ред по ред. Да махнем този флаг за сега. И ще търсим грешката. При всички случаи е в флага, да. В флага е грешката. Моля? Точно така, трябва да зануляваме флага, не трябва да му даваме дефолтна стойност, може. Да. Точно така, защото той винаги е... И винаги му даваме един, той винаги да, той винаги влиза от нула, точно така. Елементарно, нали? Само, че... Не, не, аз имам някакъв проблем, защото като, може би, защото не ми работи добре тъчпада и не ми се рефрешва браузър и трябва да го отворя на ново. Ми сега няма никакво смено за бот. Вече нито ни едно, нито ни ново. Ма не, пак не се сменява. Трябва да си дадем външна стойност за бот. Да, защото той не е никакъв. Ми, значи тогава ще направим така, ще изнесем флага отвън. И той си има дефолтно, също както и бътъна. Нали, функцията ще си види стойността на флага. Ми е равно на 0, защото трябва да има някаква стойност, не може без стойност, наистина. И правиме последен опит и дано да отпецнеме. Това е извън функцията, не го приемаше вътре, нали? Не, не, приема го, той си го вижда. На мен лично ми е много кофти тъчпада. И
Сега ще се сложа мишка. Работи е тук. Да, и сега само си включи мишка. И когато са ми по-студени ръцете, той изобщо не реагира. Ето. Да, може би си, не знам, студени са ми ръцете ли, ето. Така, ето го кода, този великия код на тази супер сложна задача, която, нали, можехме да решим и по-бързо, но... Така, когато се върт много баби... И това е резултата. Значи, трябва да има флага, трябва да почне от някъде, защото няма как... Това ще работи и ей така. Само флага ли изнесе? Да. Само флага изнесохме, за да може при извикването, при натискането на бутона флага да влезе с нула, а след това да... Ма това на вас, нали? Що при мен работи? Първо трябва да кликна два пъти, защото започвам от кидинг и като го превключа, аз ще сме на стойността на флаг. Значи не може само он клик да го класираме на името на функция. Ми аз мисля, че ще работи и по другия начин. Искате ли да видим? Проблема беше в флага, а не в... Само да сме на да почва от единица, за да ми се разминават настроенията. Ще пробвам и варианта на... Е, така. Хайде да пробваме другия вариант. Защото би трябвало и той да работи. Тук да си дефинираме функцията, button on click, само ще махна тук. Тук като кликнем, change mode се казва тази функция. Кой че ще работи и кой че няма да работи. Не работи. Работи ли? Е, хубава работа, при мен ще не работи. Тази задача ми сте ясна, и при мен не работи. Не, при мен не работи. Я да видя при теб как работи така. Не знам, при мен не работи, аз отказвам да търся... Тук няма точка и запетайка. При мен не иска да работи, няма причин да не работи, но... Работи ли при някой друг, освен при Зорница? Той е едно към едно, да, виждам, че е едно към едно, но при мен не иска да тръгна. Тръгна ли при някой друг, освен при Зорница? Да видя каква е грешка. А, при мен се няма текст, ама не изложение. Е, значи, що нещо ще няма, значи да работиш. А ти, нещо не си правил да разбереш. Чекса няма при мен. Да, точно, като сме и това е тук е не. Елементът ти е бъкън, а не бъкън. И вас работи? Ама, шикънци или като нещо? Да, че мен не работи. Те, че не работи, при Зорница работи. Не, не работи.
Не работи. Не си рефрешнала. Ти не си рефрешнала браузъра, затова не работи. Не, защото ние не правим два флаг, не правим отвънка, а просто на син, че ти искала флаг. Нещо, тя самата функция в дефиницията си вижда флаг. Нищо, че извън нея, нали? Това беше, че те си виждат стойностите извън на... А защо се спря топлината? Добре. Все едно, тръгна, нали? Така работи. Другия вариант е да е причината в това, което няма причина да не работи, да е това, което казва Светли. А, да не задълбаваме толкова. Може би ако флага влиза като параметър вътре и да се променя оттам. Сещаш ли се? За да може да влезе в функцията. Но той трябва да си, функцията трябва да си, яви, да си вижда флага. Ей, сега ще пробвам. Последно нещо, по-че не занимаваме с това. Само нещо да попробвам. Да, то това няма да попречи. Не става. А, отказваме се да се мъчиме, нали? Трябва да бъде с, да бъде равна на функция, която така, така, така и така нататък. Ето ако открием вкъщи да кажем групата. Кажи. Къде да има условие? И флаг, не, не е нужно. Това означава, че е true. Че е true. Да, което е различно от false. Това означава. Тоест, ако е равно на нещо, на всичко, което е различно от false, ще влезе в това условие. А то в случая е единица, значи би трябвало да влезе в това условие. Нали, не е нужно да пишеш и флаг е равно на еди какво си. Достатъчно. Моля? Не, когато флага стане равно на 0, той се приравнява на false. И тогава, ако го сложиш в кръглите скоби, когато се проверява това условие, то ще стане false, ще влезе в else, няма да влезе там, където трябва да влезе, ако е true. Разбираш ли? Този синтаксис не ли е познат? Не, разбирам. Да, може да пробваме само да слагаш. Нямаш нужда да слагаш равно на едно. Безмислено е. Защото то, що ме е различно от 0, е true. И от false. Ако е string false, като string, как ли? Айде да... Имам още. Това учихме, вие го казвахте в началото, където беше 42, хелло. Значи стринга false, ако е и така. Няма да видиме. Много такива некви идиотски въпроси днеска се занимаваме с. Нищо няма значение, може си про... Ако ето този стринг... Така, да видим в кое условие ще влезе, значи трябва да се заради I'm serious. Нали, след кликването, след първото кликване трябва да се заради M series. Само че ще... Значи сега I'm kidding. По дефолт I'm kidding. Така ми е зададено в HTML. Трябва като кликна I'm serious. Значи ако го подадете като string false, ама false в кавички, ще го отчете като true. Защото не е празен string, разбираш ли?
Защото си взела една ключова дума, оградил си я в стринг и той вече си я чете като фолс, добре, нали, като имаш текст на фолс answer. Няма да ти го... Щом е в кавички, си го чете като стринг, не го чете като ключова дума. Ако е без кавички, ще ти е ключовата дума и ще си го приравни към фолс. Нещо друго да ви интересува така страни от... Ами... Къде е от точка и запетая? Не продължавам, да. Ако няма точка и запетая, ще си го сложи където си пожелая. Където си прецени. Айде да видим и последния начин, защото той е общо взето най-сложния. Ама ние малко говорихме на всички въпроси до сега, които можаха ви се родат в главите. Сега ще се концентрираме. Значи следващия начин е с Active and Listener. Т.е. слагаме един подслушвач към съответния елемент, който чака някой да натисне бутона или там другото, което сме определили като събитие тук в, като първи параметър. След което извиква функцията, която до сега се мъчихме да дефинираме, примерно, или някоя друга функция, т.е. какво ще се случи, ако се появи съответното събитие. И накрая има един трети параметър, който днес няма да говорим за него. За сега ще пишем false там. А утре, или накрая, ако ни остане време, ще обясним и третия параметър какво прави. Is capture event, да. Не, няма общо с време. Има общо с начина по който се разпространяват събитията в дом да бъде. Ама няма за да обаяме там, защото няма да си тръгна на щестка. Значи първото беше функцията? Първото е типа събитие, което чака той listener. Аз е едно. Да, само че там вече няма да бъде он, ами казваме mouse over. Няма да бъде on click, ще бъде клик. Без on. Махаме on и си цитирате събитията от оная табличка, която. Да. И след това. И да, радвам се, че на някой. Хубаво, когато се има различни такива отношения към нещата. Второто нещо е Event Handler, което е всъщност функцията, която казва какво ще се случва. И накрая за сега слагаме false. После ще обясниме кой ще. Айде да смениме настроението на човечетата с по този начин. Айде. Ето ви дистанционно, тук иска да сме дигнете градусите на знак, че гледам, че почнаха да се завивате. Ако искам бусът, бусът. Така. Значи всъщност тук особеното е по-различното от това, което до сега правихме, че слагаме бътън. Айде да го изтрия това, да не разчитам на него, защото слагаме бътън и Add Event Listener. Add Event. Не, няма да не да го махме този флаг, защото той ни засипа половината. Си може би ще ни трябва, защото логиката ще си остане горе-долу същата, но ще не махаме. Add Event Listener. И ето, той ви подсказва. Тук първо трябва да посочим типа, след това функцията, като тук има два варианта. Или да си посочи, тук вече може да си посочваме със сигурност само името на функцията и после да я дефинираме. И след това сега слагаме false. О, той имало и обяснение какво прави тази функция. Все едно. Значи ще бъде клик. Сега обърнете внимание, че името на функцията се подава по този начин. И накрая слагаме false. Така, това е единия вариант. След това, естествено, трябва да си дефинираме, нали, function. Аз можех да не изтривам дефиницията, може да си остава. Вие направо си я копирайте. Change mode и тук дефинирате, нали, какво ще се случва. Същото нещо, което правихме до сега.
Като флага не забравяйте да ви бъде отвън. Няма да го пишеш, аз сигурно ще сбъркам още пак 100 пъти. Така. Това е единия вариант, а другия вариант ще го срещнете и по друг начин изписано. Тук пише function. Да, това е малко по-кофти синтаксис. Така, и функцията ни описваме ето тук, в това поле. Нали, изберете за един от двата. Значи тук това, което ще се случва. В единия случай така, в другия случай така, описваме ето тук, в това пространство. А другия вариант е тук казваме само името на функцията и след това я дефинираме. Изберете си един от двата варианти и си... Това е вариант с функцията ни е без име. Без име, да, анонимна функция.